11-тият роман на българската авторка Люси Елиазар е озаглавен "Вяра". Книгата представя българската действителност, пречупена през призмата на красива романтична история. Повече за изданието ще ни каже сега авторката, която е вече при мен в студиото. Здравейте, много ми е драго. Здравейте! "Вяра" се казва 11-тият ви роман. Това е, мога да кажа на нашите зрители, подарък за екипа на България сутрин и това е първото копие. Тя сега е излязла от печат. Много ви благодаря за този подарък. Специално за вас тази сутрин преди редакцията минах да я взема за пръв път. И тя е топла книгата, която е излязла от печат, която ни представя една много интересна история. Историята на една лекарка и един строителен предприемач. Това е историята за трудната любов ли е? Ами, за съжаление, няма да кажа, че е лесна тяхната любов. Аз съм по принцип фен на романтичния жанр, пиша в него винаги моите герои. Накрая заживели щастливо. Тук ли имаме такъв финал или да не казваме? Разбира се, това е задължително, трябва да го кажем предварително, че героите ще заживеят щастливо. Но е истинско предизвикателство понякога да стигнем до този етап на заживели щастливо. Всички ние го виждаме в живота си ежедневно. Когато тези герои са реалистични, те са едни от нас, те са хора, които живеят в нашето съвремие, имат нашите проблеми. В един момент се оказва трудничко човек да достигне до щастливата развръзка, но тя винаги съществува някъде там и човек трябва да има вяра. И за това сте озаглавили книгата "Вяра", но може ли любовта да устои на всички трудности? Вече възможно ли е това или твърде бързо се отказваме от любовта или не намираме някакъв смисъл, не намираме тази вяра, не намираме надеждата в това да продължим? За мен лично има много смисъл в този въпрос, но въпросът е там, когато ние трябва да имаме вяра в любовта. Трябва да имаме вяра в себе си, вяра в другия и вяра в това, че нещата между нас могат да потръгнат. В историята на Вяра всъщност говорим за един строителен предприемач, който е останал без вяра. Той е преживял тежка катастрофа, има срив в бизнеса си и съвсем скоро може да се лиши дори от свободата си, защото срещу него тече процес. Той наистина живее ден за ден и е изгубил вярата в това, че животът му може да потръгне по нормален начин. И се появява една жена, която може да върне вярата. Разбира се, и тогава се появява Вяра. Тя се казва Вяра, нашата лекарка. Тя е лекар и не просто лекар, тя е член на управителния съвет на голяма столична болница, което пък съответно създава едни, да кажем, проблеми, не точно при нея, но тя е принудена от време на време да прави компромиси с съвестта си. Двамата са в кризисен момент, така както разбирам. В кризисен момент определено и наши съвременници. И съответно, когато единият е поставен под желанието си от това да направи нещо добро, той иска да построи един дом за деца с увреждания. Но няма да разказвам всичко. Да разказваме цялата история, но поради чужда измама се оказва въвлечен в съдебен процес срещу него самия. Той няма вяра в себе си, тя няма вяра в себе си, след като се налага да прави тези компромиси с съвестта си. Но тогава вече идва любовта. Идва една красива нощ на морския бряг, която ще промени всичко. И няма да разказвам нататък. Добре, няма да разказвам нататък. Кажете обаче как се вдъхновявате за това да напишете поредната история в роман. Дали тя е вдъхновена от истински събития или е просто плод на въображението на вас като автор? Тук може да прозвучи малко налудничево, но аз също ги виждам героите в съзнанието си. Разбира се, някаква истинска история ме вдъхновява, някаква реална случка. В случая образът на Делян, на човека, който
който е главният герой, има реален прототип, откъдето е тръгнало всичко. Разбира се, човекът не е това, което е описан. Има си някъде първоизточник. Да, има един първоизточник, от който нататък се развива цялата история. И за мен самата става интересно да разбера как ще се развият нещата между тях, как ще успеят те да преодолеят тези проблеми, които, признавам, във Вяра съм ги направила доста сериозни. Да, тук също, доколкото знам, се говори и за предизвикателствата пред една зряла жена. Какви са тези предизвикателства, с които се сблъсква една жена днес? Една жена днес, всички мои героини са такива съвременни, работещи жени, които имат своята професионална, кариерна и личностна реализация. Те живеят тук в България и мисля, че всяка една жена в България може да си направи един извод какви точно предизвикателства стоят пред нея. Има особени предизвикателства и в отношенията с мъжа, с това, че тя е независима, тя е дори overqualified, както се казва, човек, който е с по-висока квалификация. И в този смисъл мъжете, например, се страхуват от нея и я избягват. До някъде. Това е част от проблемите, които тя носи със себе си, които тя трябва да разреши сама за себе си. Всъщност... Само, понеже сме към финала на нашия разговор, времето минава много неусетно в разказа за тази книга, но да кажем, че тя и в аудиоформата ще може да бъде чута не само в стандартният вариант на книга и разбира се, ще могат всички ваши читатели да я намерят и в този формат. Да, тя излиза едновременно на 30 юли като хартиена книга, като електронна книга и като аудиокнига, а в момента е налична за предпоръчка навсякъде. Много ви благодаря за това гостуване. Пожелавам успех много на новата книга и на следващите, които предполагам вече се замислят. Благодаря ви за това гостуване. А така, уважаеми зрители, се разделяме, слагаме финал на България сутрин, но само за днес. Ще се видим отново утре. Знаете, точно в 9:30. Не ни пропускайте. Хубав ден от целия ни екип.